Така, аз не мога да отговоря на тази гадника, обаче ще ви дам на тези двамата да ми отговорят. Той е само единствено Петя. Абе, слушай, че не съм ви задала, бе. Симпатично, къдраво, движите нагоре и надолу. Що е това? Той е Петя, човек. Симпатично, много къдраво. Кой друг? Петя, друг, който е община, човек. Петя. Къдраво, супер къдраво, симпатично. Петя, човек. Олицетворението на Петя. Ама аз не съм виждала горе Но надолу. трябва да се задавам въпрос, не да се описваме, бе, хора. Ама аз виждах ли нагоре надолу и пчелни? Вижда се, ме като ходиш, какво правиш. Да се подратваш някой. Ти така свободен електрон. Дей! Знаеш ли колко ми каза колко пъти днеска? Част от вакцина са били от тип от подразрез цифристи. Как и да е? Ай, чао!